Господи, аз напуснах бордея и се връщам при Теб. Приеми ме смирено, разкаяна. Ето, в двора съм, на колене, и не зная какво да Ти кажа. Идвах няколко пъти до Твоите врати. Кръволичих по пътища мрачни, сред пиянство замръквах, сричах хули, сплетни и ранявах стократно. Гордостта ми ме теглеше в заблуда назад и ме хвърляше в бой без причина. Много битки загубих, много вяра пролях, много скъпи приятели сринах. Есента ме застигна, като танц на дервиш, разпилява листата в изящество. Аз седя на колене, като Шамс от Тебрис, и те моля да ме върнеш обратно. И макар да е истина, че си всъщност в мен и през цялото време те нося, аз те губих в живота си, ден подир ден. Днес пристигам смирена и прося